Здравейте, приятели! С вас е Христина. Представям ви Pinks Beauty Box за юли и август 2015 година. Летни коктейли. Тук има една доста интересна услуга, която се предлага от така наречената твоята бюти секретарка Адел. Свързвайки се с дадения телефон, който е на картичката, съответно бюти секретарката Адел ще ви свърже с бюти салона или процедурата, която бихте искали да си направите. Съответно ще ви запише час и ще получите подарък от 7% отстъпка. Така преминавам към балсам за крака от Титания, който омекотява, хидратира. Приятен е, има определено приятен охлаждащ ефект. Доволна съм от него. Маска за лице, скал от мъртво море. Използвах я веднъж, хареса ми определено като ефект. Премахва замърсяванията по кожата. Имаше леко парещо действие в самото начало, когато нанесах маската, но определено ми хареса. Може би бих си купила отделно самата маска. Маска за коса с мед и цвят от липа от All Nature. Сигурна съм, че е хубава тази маска, тъй като обикновено продуктите на All Nature ми харесват. Ароматни са и са доста приятни за ползване. Все още не съм я използвала. Ако имам някакви специални впечатления, ще ви кажа допълнително. Ема сам Magic Finish Fondue Mousse. Току-що отворих малко и нанесох ето тук върху кожата си. Не се вижда добре, много бързо се адаптира. И определено ми харесват продуктите на Ема сам. Дневен крем с хиалурон от Кьойтерхоф. Сигурна съм, че е хубав. Още не съм го пробвала. Bioderma Photoderm Max Aqua Fluid с сух завършик. SPF 50+. Подходящ е за всеки тип кожа, като има 3 варианта на цветове. Безцветен, какъвто може би ми се е паднал на мен. Светъл и златист цвят. Bioderma Matricium, дози за регенериране на кожата. Нямам търпение да ги изпробвам. Това е медицинско решение за регенерация на кожата, която е изгубила своята виталност и съответно следите от времето се виждат. Това беше за двойната кутия на Pinks. Надявам се да ви е харесва видеото. Ако е така, моля ви харесайте го, абонирайте се за още. Надявам се в коментарите да ми споделите вашето мнение за някои от продуктите, ако вече имате опит с тях. И до нови срещи. Чао!